Хе-хе-хе, здравейте! Хе-хе-хе-хе-хе-хе! Здравейте, хора, аз съм Дидоди. Май два пъти казах хе-хе-хе, не знам колкото пъти толкова. И най-накрая дойде от кредита за този месец, който е два пъти по-голям от предния месец. Така че даже почти три пъти по-голям. Какво ли ще има вътре, изобщо не знам. Забавя се малко, понеже, както знаете, бях на почивка в Турция до 31 май някъде. Да, от 31 май. И в петъка, преди 31 май, ми го бяха пратили от Дания до тук, обаче не идваше, не идва. Понеделник го няма, вторник го няма, сряда го няма, днеска четвъртък. Даже взех се притеснявам. А то какво станало? В понеделник го докарали. В понеделник го докарали, пък никой не отишъл да прати нито бележка, че е пристигнал, нито да донесат колета. И 4-5 дена стои вече там. И... какво ви кажа, българските пощи са опасна работа. И да, баща ми е тук зад мене, играе някакви игрички. World of Tanks. И сега почваме да отварям аз открета. Този месец Галя няма, но какво направим? Другия месец може би с нея. А другия месец може да няма открет, между другото. Ще видим. За сега този месец, май месец. Темата е Unite, доколкото знам. Така че ще видим какво е. Подготвил съм си една ножка. Охо. И, айде, да видим какво има вътре. И това много, много лесно се срежда. Два пъти по-голяма е кутията, което е много яко. Има някакви други кутийки вътре. Почваме с тениската. Тениската е супер яка. И тениската е на Power Rangers. Уху, зеления Power Ranger отпред. А, супер мощна тениска. Стига. Много готина. Тя ще е голяма. А, ще е голяма. Момент да изляза извън камера да облика за секунда, да видим. Сега в момента съм тениска на Godsmack, между другото. Godsmack. А, голяма. Не е голяма, как ще е голяма? Голяма ти, широка ти. Давай, да. Е, аз нали гледам, бе? Давай, гъв си говориш. Тя е колкото предната размера. У, супер ми. Заспа ми. А, заспа ти широка ми. Дай, глупост. Тя на тебе никой не е стария баща ми. Първият айтем е тая супер яка тениска на зеления рейнджър. Вау, много съм доволен. Повече ми харесва от предния месец. Повече ми харесва от предния месец. И да продължаваме напред с следващия предмет. Следващия предмет. А, първо един копиш тук. Wood crate. Cut here. О, има да се изрязва нещо. Тук ще се прави нещо. Ще го видим после, като разопаковам всичко. И мисля да видя следващата кутийка. Пъзел. Ха, пъзел. Това е пъзел. 300 части. Pick and Morty. Той е пъзел. Аз принципно обожавам да нареждам пъзели. Така че, той е пъзел. Най-вероятно ще го наредя и ще го залепя на стената в Дания, като се отида. За спомен. Да видим само дали няма нещо вътре по... интересно. Хоп! Уху! Твърса. Давай, пъзел си е. Пъзел си е. Его, пъзелчета. Да видим коя картинка трябва да се нареди. Най-вероятно ето тази картинка. Не е... Аха, ето тук няма отражение. Не знам дали се вижда. Сигурно се вижда на цял екран. Това ще трябва да наредя. 300 части не са никак малко, между другото. Ще е доста големичко. То трябва да пише колко на колко. Аха. 35 на 28, 36 на 28 сантиметра. Ще го наредим. Втори артикул, пъзел. Трети артикул. Кое е това нещо? Ау, лечета! Какво? За лечета от Avengers. Формички за лечета. Ама те са супергерои, бе, баща ми. Няма значение, ама големи, бе. С супер, да, са супергерои на... това е от Фантастичната четворка. Този големия. Тук виждам... това е Хълк зелен. А, не, той е същия. А, не, те са само два вида. Кои са това е? А, те са... А, едното е Iron Man. Да, едното е Iron Man. С... това е на Капитан Америка шилдовете. Юмрука, не знам, просто Юмрука си е Юмрук май. Юмрука е на този дебеля от Фантастичната четворка, ако знаете. Ice Cube Stray. А, много яко. Много яко. Супер големите ледове. Аха. Ще ходя на рожден ден в събота на Данко, как знаете, мой приятел, и ще взема тези лечета да направим специален лед. Такъв мощен. Ма то 8 лечета. По едно лече в питя. Бум. С Iron Man. И супер яко. Това ма кеф, но... за сега само яки работи, приятели. Продължаваме напред. Следващия артикул. Какво е това? Идея си нямам какво е това. Комикс. Shoe Lenses. Това, приятели, са връзки за обувки. Връзки за обувки, които сега аз ще отворя да ги видя какво представляват.
тези връзки за обувки. До сега не съм имал специални връзки за обувки. Най-вероятно си ги сложа на маратонките. На джапанките на баща ми, тук са обаждан и подготвен. Shoe lenses. Връзки за обувки. Браво, е. Сети ли се кога да пратят? Я... Леко, леко, леко. Аха, те са с... С какво са тия връзки за обувки? Ето... Да, две връзки за обувки са, ама... Да, и още една има. Искам да видя с... от на Марвел! На Марвел има супер малки картинки. Виждам... Капитан Америка... А да, това тук... Това е едното, дето казах на Капитан Америка също. Ха, много яко. Връзки за обувки. Ами добре. Готини са. Връзки за обувки. До сега не са ми подаряли връзки за обувки. Специални от Марвел. Чай да си ги прибера, после да не ги загубя. Така, продължаваме напред. Охо, има още работки. Има още работки. Сега какво да отворим? Това са значки. А, Team Fortress! Ха-ха, вашата игра, дето толкова много макарите да играе. Team Fortress значки. Сандвич. Blue Team. Red Team. И Unicorn. Това е явно нещо ново, понеже аз като играх, аз съм играл около 10 часа тоталната игра. Уху, Team Fortress значки. Супер готин ти. Някъде ще ги окача за Collector Sets, 4 Pins. Ще ги окача някъде за спомен. Значки. Те принципно се закачат на чанти, манти, на дрехи. Следващото нещо какво е? Да, Auto Gun. Какво са тя? Marvel Publishet. Пак Marvel. Охо, това е... Това е някаква ваденка ли, лепенка ли? Какво са тя? Shit. Хоя. Shit. Какво е това нещо? Аз ще проверя в книжката какво е това нещо, преди да продължа. Юнайтед. Не, панелата ми е супер готина. Момент да проверя какво е това нещо, приятели. Защото нещо не мога да го разбера това нещо, да не го отлепяе, да се залепи. В книжката пише всяко на нещо какво е. Е, да, ето ги. Това, аха. A Virgin Smile. This is... Cardico. It's a perfect all moves and shakers. Movers. All your moves. Thunder and smashes want to offer. Това е лепка за нещо, ама за какво ли е тая лепка? Май е за... За кола, за прозорец. Лепка на кола. На Avengers. Е, значи... Ето не е една лепка имам. Най-вероятно. Да, лепка за кола е. Тя като гледам. Много интересно. Не знам дали ще се види на камерата изобщо. Avengers, ето видя са. Ама не знам точно какво е. Отправим още нещо. Auto Coolant. Калкомания. Това сигурно прави нещо, ама... Не знам, трябва да... Сега, понеже не съм гледал нито един анбоксинга, да не са спойлна, като свърша моя анбоксинг, ще разгледам аз няколко анбоксинга, да видя хората какво казват за това нещо. Какво е точно то. Но най-вероятно е лепенка за кола. Така май пише. На Peugeot-то идеално. Може би, може да сложим на Peugeot-то на баща ми. Ха-ха-ха. Така. Следващ предмет. Виждам, че има комикс, май. Stupid. Unite the Stupid. Special offer. Какво е това? Има още някакво списание. Мога да го отворим така. Много... Много... Такива неща е. Нейлончета е тая път. Нейлончета, нейлончета. Ибо Star Wars. О, те са две неща. Какво е това? Get a free issue of on your iPad. Big deal. Crazy fans. App Store. А, това е някаква апликация, някаква игра. Подарък. Някаква апликация, не знам каква е. Free Digital Issue. А, не, това е за 4 май. Да, House of Cards, не знам. Добре го гърлс. И също така тук има... О, да. Има нещо като списание от Subscribe to Mat. И още някакви работки интерес. Това показах ли го? Показах го. И има някакво... А, комикс е, да. Комикс. Комикс, който ще изчета. Някоя в туалетната най-вероятно като ходя на английски. Има някакви други работи. Да, комикс е. Уу! Ама, тъй като гледам не е от Star Wars. А има от Властелина на пръстените, има от The Hobbit. О, да. Карикатурите са много готини. Бих ви го показал страница по страница, ама ще отнеме много време. Има... О, има и Avengers. Те са явно няколко мини комиксчета. Готино. Ще го прочетем. И значката за този месец е...
Loot Unite, както виждате. Както казах, темата е Unite. Чай, не дей се отразява мой. Темата е Unite. Виждаме тук Супермен, стиска ръката на някой друг. Не ме ясна кой. И последното е още едно. Нещо като комиксче. Какво сте? Loot Crate Exclusive. Bravest Warrior. Ха, това е някакво за Loot Crater. Тук има картинки на Loot Crater. Сега ще ви покажа. Хоп. А те са пак две неща. А това е лист хартия. Който е странно празен. Сигурно е за нещо. Ето това е... А, ето още един комикс. Значи това е нещо друго. Това е Unite. Цялото е такова. Пък това се ясва комикс. Цял комикс. Много готино. Нега не съм чел комикс. Охо, ще го чета целя. Има явни забавни работи. Едно време съм изчел всичките комикси на Доналд Дък и те, не знам ви дали сте чели, като бях малък, много ги обичах. Ха. Баща ми бъска по клавиатурата, както чувате. Много готино това нещо. И да, това е за този месечния Loot Crate. Като аз съм най-ексайтнат за три неща. Тениската, ледените купчета, които ви показах. И ще покажа пак, са мега готини. Ледени купчета, огромни. И пъзела също на Омекефи. Също така и двата комикса са готини. И тук има още някакви неща, които аз не мога да разбера какво са. Тук има за да се запиша за нещо. Ага, това е да се сабскрайб на Mad Max. Mad нещо. Не, Mad. Нещо ненормално е това. Това са карикатури. Първия дед го показах е с карикатури и такова. Вътре, сега го видях, много готино. А само това какво е? Така, остана само на нещо да направим, приятели. Това ще го прочета пак. Остана само едно нещо да направим и то е да видим кутията в кое се превръща, понеже всеки месец се превръща в нещо. Cut here. Пиши да го изрежем тук. Pull here to start. А. Тук почваме. Опа, едната страна е готова. Сега и другата успея. Имам чувство, че някой ми го беше съмъчил, се отваря отгоре, беше леко скъсан. Те от почта, така. Какво е това нещо? Тия. О, Red vs. Blue! Уу, това ще стане такова. Това не е ли една от старт базите на... Ама трябва да го срежа тука. Така, cut here. Сразваме го тука. Момент, аз се чудя още как да го направя. Това ето така. Това ето така. Не, да, така е правилно. Това ще е с главата надолу. Това се реже от тука и после какво се прави? Вие си няма. Ако е, ето. Това е прилича на стая. Да, Red vs. Blue от Team Fortress. Team Fortress, кой имаш само значки имаш от Team Fortress, да. Red vs. Blue. Много готино. И да, това ще е за този месечен Loot Crate, приятели. Честно си казвам, ми харесва повече от предния месец. Особено за тенската е зверска на зеления рейнджер. Супер ръка. Не, широка, как ще е широка. Баща ми иска да ми открани тенската. Аз бях Диоди, надявам се откъдете да ви харесал. Много в края на клипа да ви кажа, че много хора питате откъде съм си го взел. В България никой не може да си го вземе. Единственият начин да си го поръчате е от някоя друга държава в Европа, която има доставка и оттам някой ваш приятел да ви го изпрати до България. Друг начин няма. Поне доколкото аз знам. Ако някой знае друг начин, може да пише в коментарите. Не ме питайте откъде да си го поръчате, защото сайта е lootcrate.com. Може да видите там повече информация. Това сега ще го срежа тук и ще разбера как се оправя. Но до следващия път. Чао, чао! Къде ми е мишката? Не мога да си намеря мишката. Мишката ми е някъде заровена тук. Котката е под горе.